Сигурна съм, че следващият разговор ще бъде принос към феномена, наречен особености на българската памет. Съгласете се, че у нас и най-грозните, и най-нелепите, и най-измислените скандали отшумяват за три дни, че и по-малко. И въпреки това вече цели 20 години тлее споменът за така наречената ювелирна акция в квартал Белите брези, в която полицаи избиха барети, а истината за причините, довели до кървавото жертвоприношение, се замита под килима и днес. Какво всъщност се случи на 14 януари 1994 година? Защо престрелката в Белите брези остава знакова за българския преход с неговите мафиотско-политически сраствания? По каква ирония на съдбата имената на застрелените босове, по-късно застрелените Васил Илиев и Иво Карамански, са забъркани в този сюжет? И кой плати цената за смъртоносния му изход? Адвокат Лъчезар Таков, тогава юрист на поделението за борба с тероризма. Бившия полицай Митю Петров, който единствено отнесе 3 години затвор за стрелбата срещу баретите и убийството на две от тях, Георги Георгиев Индианеца и Марин Чанев. И бившият старши командос, тогава Васко Димитров, който се реши в последния момент да сложи край на мълчанието. Първо минута пред история. Кървавата баня става на 14 януари 1994 година в столичния квартал Белите брези. Официалната версия е, че в фаталния ден около 19 часа полицията арестува соченият за един от босовете на подземния свят Иво Карамански. Час и половина по-късно вечерта в блок 29 в квартала отиват полковниците Ботьо Ботев и Григор Вълков, за да се срещнат с бившия си колега Иван Иванов, който по онова време е съдружник на Карамански. За охрана на Ботев и Вълков са пратени трима командоси от специалния отряд за борба с тероризма. В същото време е повикан и патрул от тогавашното полицейско поделение за борба с масовите безредици. Баретите са цивилни, а полицаите униформени. Двете групи се мислят за мутри и откриват огън. Загиват подполковник Марин Чанев, заместник командир на баретите, и главен сержант Георги Георгиев Индианеца. Единственият лежал в затвора 3 години за смъртта на баретите е полицая Митю Петров. Не е потърсена отговорност на нито един от тогавашните началници на МВР. 20 години по-късно истинските виновни все още се крият сплотени в зоната на Здрача, но е въпрос на време да им се потърси отговорност, защото така с тайни и зад кулисие започна онази силна, необуздана и продължаваща до днес греховна връзка между държавата и мафията. За това ли е знаково това убийство, тази касапница в Белите брези? За това ли остана запомнено, адвокат Таков? Тя остана запомнена поради много причини. Не всеки ден се случва двама служители на елитни отряд на червените берети да се отидат по нелеп начин от този свят. Остана в паметта на хората и заради малодушието на ръководния състав на МВР, който и до ден днешен не се показва, не застава с лице пред обществеността и да обясни поради какви причини. Кои? Това е тогавашният министър, главният секретар. Виктор Михайлов, Коста Богоцевски беше главен секретар и споменатите от вас две лица. Ботьо Ботев, Григор Вълков, както и командирът на поделението Красимир Петров. Това са основните лица, които са действали на 14 януари 1994 и господин Петров, който вие сте поканила днес. Да, и той съгласи да дойде? Да, той е една от причините, неговото поведение е една от причините, но според мен не решаващата да се стигне до убийството на тези две врати. Всъщност, това, което тормози служителите на този отряд, което не им дава и до днес мира, е така останалото чувство на несправедливост, на скриване на истинските виновници за това убийство. Ако имаш интерес да бъдат крити тези виновници толкова години? Ами самите те, разбира се, те заемаха отговорни постове. През годините, както виждате, никой от тях през тези години, освен от дистанция, давайки откъслечени интервюта или в тесен приятелски кръг, твърдейки, че тази акция до днес си остава ювелирна, само че тя е, напротив, тя изобщо не е ювелирна акция. Даже мисля, че с основание може да се направи промяна в тълковния речник, защото означава ювелирна акция, вече е зле свършена работа. А защо, господин Петров, вие единствен платихте цената? Кой имаше интерес
това да се случи. Вие стреляхте. Знаехте ли тогава, между другото, по кого стреляхте? Ами за мен това бяха цивилни хора, които стреляха по мен. Стреляха по вас? Стреляха по мен. Значи в горния ляв джоб на униформата ми беше прожектора. Куршума, който трябваше да мине през гърдите ми, през сърцето ми, удари прожектора. И аз за това съм жив. Полковник Ботев и полковник Вълков в своите показания твърдят, че първо са чули автоматична стрелба. Тоест ваша? Не. От вас? Аз стрелях само на единична и е доказано от следствието, че съм стрелял само на единична стрелба. На практика аз стрелям чак четвърти започвам. Вие знаете ли изобщо защо отивате там? Какво ви беше казано? Значи отделенният командир, като слезе да посрещне началник щаба, ние бяхме пред входа на блока, на 20 крачка от входа на блока. Вие бяхте от групата? От поделението за борба с масови безредици. Бяхме зад спирката на автобуса до входа на подлеза на кръстовището на Гоце Делчев и България. Знаехте ли за какво отивате там? Отидохме, защото някакви младежи казаха на отделенния командир, че в блока са влезли цивилни мъже с автомати. Видяли са автомата на колегата Билев. Но той било колко часа вечерта? 8:30. 14 януари. Това е тъмница. Е как тъмница, нали? В входа се осветява. Навлизани в блока, младежите отиват на рожден ден и виждат полковниците Ботев и Вълков и баречите, които ги охраняват. Но не ги вземат за такива? Не, ги... цивилен с автомат. България, кой е цивилен носи автомат? А вие защо стояхте там? На нас ни казаха да отидем там и да се свържим с подполковник Киров, заместник командира на СЕПИ-5-то, на специализираното полицейско подразделение, в което влизахме и ние, влизаха и поделението за борба за охрана. Ама кого охранявахте ви? Ние не знаехме защо сме там. Ние трябваше да получим инструктаж от заместник командира на поделението. Дойде началник щаба на място да инструктира. Отделеният командир слезе да разговаря с него и когато влязохме в блока, ние влязохме целият екип. Заедно не знаехте защо сте там? Да, ние влязохме в блока по сигнал на едни младежи, че в блока са влели цивилни мъже с автомати. А така, защо сме там, не знаем. Не знаете. Не знахме, ще защо продължим, сме изпратени пред блока. Ще продължим този интересен детайлен разговор. Кажете ми, господин Димитров. Откъде да започна? Започнете откъдето искате. Значи... Само говорете една минута. Така ли рекламите ни притискат и след това сте вие? С началото, което изберете. Реклами. Не пипайте дистанционното. Мадам, искрено и лично, Миглена Ангелова, за смелостта да отстояваш себе си в хаоса на телевизионното безразличие. Връщаме се веднага след рекламите по Нова. Говорим си за трагедията, наречена престрелката в Белите Брези преди 20 години. Много интересен разговор тук течи. По време на рекламите, бившия старши командос Васко Димитров, той искаше да вземе думата преди рекламите и да каже своята версия за случилото се. Значи, моята версия за случая е следната. Първо малко по-отдалече ще почна, нали, за да станат ясни някои неща. Значи, почвам от предишната година, 93-та година. Значи, тогава станаха някои неща в отряда горе, които предхождаха трагедията. Значи имаше един момент, когато в несъгласие с методите на ръководство на поделението, голяма група служители напуснаха отряда. Тогава да, тогава 93-та година. Влизат ли в тази група? Братя Галеви, Алексей да, Петров? Да, влизат много хора. Не, Алексей не. Но сега не си спомням, но знам, че почти цял отряд 25 човека. Несъгласие с начина на ръководене и с методите на Красимир Петров. В какво състояше този начин, с една дума да ми кажеш? С една дума, значи зад кулисни такива схеми, ходи по службите, този вие сте бандити, вие сте престъпници, несправедливи обвинения спрямо колегите и от този род. Нали? Какво, господин Таков? В професионален план, как се ръководеше поделението? Професионален план, всичко беше юруша, нали, на задачи, не се изпитваха нещата, няма стиковка, няма значи тези неща, които са задължителни. То това е силата на действие на това поделение. Това ли доведе до изпращането на подполковник Чанов и
индианеца тогава? Според мен да. И Христо Билев? Да, точно метода на ръководене, точно в Белите брази. Беше отдадена заповед трима човека за 3 минути да напуснат поделението и да слезат долу за някаква задача, за изпълнението на някаква задача. Те знаеха ли за каква задача става дума? Значи не, нямаше време за реагиране, защото по станцията после се обади за 3 секунди да напуснат отгоре. Те... Кога се разбра, че командосите, баретите трябва да отидат и да охраняват среща на Боти Ботев, Григор Вълков, с дясната ръка на Иво Карамански, за да предотвратят война между Иво Карамански и Васил Илиев. Така разбирам аз. Значи, така, това вярно ли? Да, вярно е. Това беше мотива. Значи, после така разбрахме какво се получава. Двете групировки воюват помежду си и стратезите там от криминален отдел там на Ботю Ботев и Григор Вълков измислят план за действие да ходят да преговарят с Иван Иванов, който в това време е дясна ръка на Карамански. Значи, той е от престъпната групировка. Това е недопустимо. Това, дето беше шеф на казиното Севастопол. Да, същия. Значи, това е недопустимо. От професионална гледна точка. Ако има нещо, те ще го призоват, нали, в полицейско управление. Нали, има си начини. Те отиват в офиса му, някакви тайни срещи и за респект, така както по изказване на господин министър Виктор Михайлов, за респект взимат отгоре трима човека. За респект. От вашето поделение. Да, той посочва така. Но до момента отгоре служителите, те не знаят какво ще извършват. Значи задача. Полицаите от отряда за борба с безредици не знаят какво отиват да охраняват. И момчетата, баретите не знаят за какво са призвани. Значи, вижте, принцип горе в отряда е следния. Когато има за изпълнение някаква задача се спусне, задължително се прави инструктаж и задължително хората, които участват, трябва да се инструктират, за да могат да се въоръжат, да се екипират, да знаят не е точно... Не е имало такъв. Но абсолютно не. Те отиват цивилни. Значи, точно на тази дата моята група беше дежурна. И на 14 януари. Беше в моята група, да. Значи, ефира го слушахме по радиостанците. Когато се говори, ефира се подслушва. Нали? Ние си слушаме ефира. Значи, и това, което си спомням, че командата на Красимир Петров беше за 3 секунди да напуснат поделението. Това за 3 секунди, нали знаете какво време? Това може да го потвърди командира на група тогава. Господин Таков, кога се разбира, че текат преговори с евентуалните членове на групировки, а не прилагането на други действия, които да ги респектират? Искам да допълня Васко Димитров, като кажа, че всъщност, не знам дали знаят много хора, но операцията по отължаване на така напрежението между двете групировки всъщност прикрива една друга операция. Това е операцията за запазване на живота и физически интегритет на Иво Карамански, който е изключително приближен до Иван Иванов, бив служител на и подчинен на Григор Вълков и Ботю Ботев. Всъщност... Тогавашният шеф на отдел убийства. Точно. А Красимир Петров е днешният приближен на Първанов и АБВ, нали? Точно, е този, който организираше да е жив и здрав. Отпора на демонстрациите пред парламента 97-ма година. И това го издигна вероятно нагоре като ракета носител. Но да се върнем там. И всъщност тази операция, оперативна комбинация, цели обезопасяването на Карамански. Тъй като дясната ръка на Карамански е Иван Иванов. Взима се решение да се въдвори в затвора по силата на една неизвестно защо до този момент не изпълнена заповед за неговото задържане, едно постановление на прокуратурата, само че господин Карамански не иска да отиде в затвора. Затова той е поканен, увещаван и помолен, заведен в министерството от един от секретарите генерал Чобанов да бъде изпратен в затвора. Както и да отива там и приближените на Карамански, един от които е Савата Бабайдов, искат обяснение от Иван Иванов защо техният бос е в затвора. И по правилата на НПК в кавички, двамата елитни топченгета, Ботю Ботев и Григор Вълков, отиват да дават обяснение на муцуните на Карамански. Това какво издава, кажете ми? Обвързано, зависимост. Пълна зависимост на ръководството така... на МВР и този ешалон оперативния от престъпните структури. И това е от години.
Това е от 90... Ма това се знаеш още тогава. Разбира се. Сочи на някаква обвързаност между Карамански и тези служители. Сега, възможно е да е бил информатор, да е бил сътрудник, но по-скоро поведението на служителите говори, че те сътрудничат на Карамански, защото, съгласете се, е необичайно двама висши офицери да отиват да дават обяснение. Отделно, те са толкова безстрашни, че за да не им се случи нещо по пътя, трябва да помолят ръководството на министерството да изпратят барети да ги охраняват. А полицаите как се оказват там? Сега ще стигнем и до там. От тук нататък почват гафовете на командира на поделението. Командира на поделението, очевидно... Красимир Петров. Красимир Петров би трябвало да знае къде отиват и защо отиват. Да даде по закона за МВР, той е дължен да даде инструкции към своята заповед. Както вие казахте, инструкцията за използване на поделението. Там е задължително, че поделението, служители на поделението се използва с изричната заповед на министъра на вътрешните работи. Тя трябва да е писмена тази заповед и касае всеки отделен случай. Тоест, един крак на командос, за да прекрачи вратата на поделението, трябва да има писмена заповед на министъра. На министъра. На министъра. На министъра. Тогава, Виктор Михайлов, да. Тогава е трябвало да има заповед. Точно така, пък тогава, доколкото си спомням, той беше отишъл на лов някъде по Плевенско, имаше изявление по медиите, че е написал заповедта до половина, па после била дописана. По делото вече се оказа, че е имало такава заповед. Тоест, говорим, че бил абсолютен безпорядък. Едната ръка не знае на министерството какво прави другата. Както и да излизат баретите, без да бъдат указани, че трябва да са с бронежилетки, да бъдат с униформа, за да се отличават и да бъдат възприемени лесно от такива хора, като господин Петров. Те отиват и... По пътя се отбиват в дома на един от полицаите, защото той е притеснен за семейството си и пеша отиват в апартамента на Иван Иванов. Така ли? Ани, то говори за баретите, не за нас. До този момент няма среща между баретите и... Не, аз питам за предишния момент, в който няма никакви инструкции към баретите какво да правят. Аз не знам. А към вас имаше ли инструкции? Значи, когато нас наинструктираха за нощната смяна да излизаме, казаха, че един екип вместо в Южния парк трябва да отиде над кръстовището на Гоце Делчев и България. И отделенният командир, командира на екипа, слезе в дежурната, дадоха му един телефон, който трябваше на този номер да потърси заместник командира за инструктор. А вие какви поначало операции обезопасявахте? Значи, поначало, с една думата. По това време се демонстрираше. Поръчкови казвате. Лъчо Чаков казал. Поръчкови. Работеха цели групи за Иво Карамански. Това се знаеше негласно. От това поделение. Това е на гангстърските разбира войни. Разбира се. Вие работехте за Иво Карамански. Така, не съм работил за Иво Карамански. Не вие, части от вашето... Така, значи, точно по това време поделението работеше заедно с баретите, като демонстрация на полицейска сила в София, като имаше някои патрули смесени, един джип с барети, един джип от нашите, и на някои места бяхме само наши. Но в този случай вие не сте знаели, че сте заедно с барети. Защо казвате глупости? Това са глупости. Защо са глупости? Точно същия ден имаше смесени екипи, командирите могат да го потвърдат. Това беше твърдението по делото, господин Петров, но то не е отговаря на обективната истина. Васил Димитров е бил в поделението тогава. Това е скалъпено от началниците после. Това не е скалъпено, защото през дена имаше колеги, които бяха смесени патрули с баретите на отделни точки на София. Значи, говори се, че тази версия, която вие излагате в момента, и за която вие сте платили единствен, Бушонът, който вместо 7 години е лежал 3 години, близо 3 години, тази версия в последствие скълъпена, за да оправдае. Значи, аз помня, че излизаха колегите с баретите, излизаха. Но вие ми казвате, че не знаете тази вечер, че ще видите барети. Не, аз не говоря. Не сте знаели. Значи, за този момент, за белите бризи, аз не знаех къде отивам, защото нас пренасочиха да отидем да там. Да отидете. Така, какво издава това, господин Димитров? Те са пренасочени. Вие казвате, че те са изпълнявали поръчки, части от тези отряди за борба с... Аз съм сигурен. Значи той може да не е знал, че е поръчка, но началника му е знал. Той е работил по поръчка. Те няма какво да правят на това място. Разбирате ли? Абсолютно. Там нито има събор на хора. Да. Единственото, което че там е офиса на Иван Иванов. И те седат до даже така да, те пак непрофесионално го пазат. Защо? Само да ви кажа, развитието на случая. Влизат нагоре, нали, Ботю Ботев с колегите нашите, те се качват на етажа, влизат вътре при Иван Иванов, колегите остават отвънка, чак след това те вече, понеже те са ги видяли,
Те са ги видяли, че влизат някакви хора в хода. И понеже задачата им е била да пазят Иван Иванов, те вече са изпуснали непознати хора нагоре. Те се качват с презумцията, че това са хора на Васко Илиев. Така ли мислихте вие? Тук... Така ли се обърках? Така. Може ли да го изкажа? Да, не, не искам, искам да не ме прекъсвате. Добре, забори. Извинете ме. Те се качват нагоре по стълбите. И тук вече е другото, което, за което той си е получил заслужено наказание. Непрофесионализъм и слаба психика. Започват да стрелят, без да знаят по кого стрелят и защо стрелят. Разбирате ли? Значи, би трябвало да викат полиция, лягай, стой, нали, това е предупредително. Как ще стреляш по някой без да знаеш? Насреща те нямат насочено оръжие. Индианецът е намерен с извадена служебна карта. Това показва, че в момента... Що се смеете? Защото той е извади след престрелката. Да, той е бил застрелян с 10 куршума и извадил служебна карта. Аз съм изстрелял 19. Само да допълня нещо към думите на Васил Димитров. Има много странни неща. Някой отговаря ли си на въпроса защо беретите стоят на етажната площадка, Христо Билев на отцепва стълбищата? Да, защо? Защото вътре се води разговор между двете топ ченгета и приближените на Карамански, Сава Байдов, още един и Иван Иванов. Много по-лесно е, аз не съм специалист, но Васко Димитров може да каже, ако беретите бяха от вътрешната част на апартамента, за да пазя подстъпа, който е единствено вратата. Тоест, те са нещо като изгонени. Те са изгонени, за да не чуват вероятно какво се говори. Освен това, аз това казвам, ако господин Петров беше професионал заедно с колегите си, те щяха да оповестят качването си нагоре по стълбите. А те се качват като башибозук, разбирате ли? В момента, в който стигат и чуват някакъв шум, започва канонада от стрелба. По делото има доказателства, че е стреляно от него и от колегите му сватбарски, с картечни пистолети, с УЗО, те са въоръжени с автоматично оръжие. С дебалансирани. И някой маумник от МВР ги е снабдил с дебалансирани крушуми, които нанасят, когато те ударат. Страшни поражения. Те излизат под съвсем различен ъгъл и правят разкъсвани. Тук аз това искам да кажа на господин Петров, че той е жив и стои на тази маса само благодарение на професионализма на Чанев и на Георги Георгиев. Защо? На момчетата, които загинаха. Да, защото когато са се започнали да гонят Христо Билев по стълбищата, стреляйки по него, те са се отзовали на етажната площадка, където са били индианеца. Добре, само ти. Сам. Индианеца и Марин Чанев. Той е бил с униформа, осветен като коледна елха с надписи полиция. Дори да е загасено осветлението, каквато версия пробутаха. Не беше загасено. Не беше Другиев, загасено. Който беше прекрасен снайперист, Васко може значи, да каже... Да вмъкна само, индианеца беше един от много добрите стрелци в отряда. В момент на единоборство няма шанс, ако той е сигурен, че срещу него седи враг, няма шанс да... Просто няма такъв. Да го изпълнят. Те са го възприели, че е полицай и заради това. Но вие сте ги възприели като мутри, така ли? Значи, понеже само аз... Отвръждуваща групировка. Понеже аз бях единственият, който от началото до края на стрелбата беше там и остана жив. Нали? Аз съм видял. Аз знам какво стана. Професионализма на беретите. Аз сега ще кажа няколко факти. Само няколко факти. Първо. Когато завиваме на междинната площадка и виждам Билев, аз му викам, не мърдай полиция, той удари един автоматичен ред, удари ме в гърдите, залитнах и се хвърлих към парапета. Така, през това време, колегите ми, един е стрелян напред, два единични, и те са живи, могат да бъдат разпитани, нали? Чанев и индианица, още не съм ги видял. Още не съм ги видял. Отделеният ми командир Смелянов мушка главата под стълбището и прави един тигел скорпион. Чухте ли, тигел прави? Да, един тигел прави с скорпион. Никъде по нито един от наранените не е изваден негов куршум. И слава Богу. Така. Кога вие разбирате, че стреляте по барети? Не. След като приключи стрелбата, Ботю Ботев ми каза, че това са колеги. Чак тогава Ботю Ботев. Светата истина. Значи Ботю Ботев каквото каже, това е истината. Ама... Само чухте лечка. Така, значи може ли да довърша, защото е много важно. Не, наистина е много важно. Така, самата пристрелка трябваше 15 секунди. За 15 секунди двама души загинаха. Така, и един ранен. Като Билев е ранен в левия крак отзад, под бута. И той твърди, момент, значи той твърди, че е побегнал, защото съм го улучил, но той е срещу мен. Как ще го улуча отзад, когато е срещу мен? Така, той му улучва, аз падам. Колегите отвръщат на стрелбата и тръгват да бягат надолу.
Следващия момент аз тръгвам да се изправям и почвам да го гона. И като стрелям по него, той се извръща и стреля. И аз съм извърнат и стрелям и бягам с дясното рамо нагоре. Стигам на етажната площадка. Какво ми доказвате с това? Така, стигам на етажната площадка, завивам надясно да се прикрия за тъгъла. И в това време индианица и Чанев бяха срещу мен с пистолетите. Като следствието доказа, че пистолетите им са стреляли след последното почистване. И когато се сбихме, понеже работата опря до ръкопашен бой, когато се сбихме с индианица, му падна пълнител на пистолета празен, беше изпразнен целият пълнител. И това нещо го има черно на бяло в материалите. Черно на бяло. Мен ме обвиниха, че съм ги доубил. Не, може ли да продължа? Значи аз за това съм лежал. 4 изстрела съм направил контролни да ги доубия според военния прокурор Николай Колев. В гърба двамата съм ги доубил. Според него. Така, на мозайката имаше 4 подбитости наистина на цимента на етажната площадка. Трите бяха на едно триъгълниче и така една длан разстояние. Другата на повече от метър и половина, два. Аз поисках следствен експеримент. Да се сложат две чучула така, че едното да покрие двете дупки и другото две. Ма какво ми доказвате се всичко това? Че те справедливо са загинали? Значи, или, аз не казвам, си... че... Значи, не казвам, че те са загинали справедливо. Или, че вие всички сте били набутани в акт. Значи, според Националната следствена служба, всички участници в престрелката са в неизбежна отбрана. Точно така приключен. Значи, следствието приключи май месец 94-та. Мен ме обвиниха юни 95-та за предумишлено убийство на повече от едно лице по особено жесток и мъчителен за жертвите начин. Господин Димитров, веднага вземете думата. Значи, това си е версията на неговата версия. Да се разсветите, делото ще се види. Тя неговата версия, която е направена, всичко е... Още е секретно това дело. Всичко е там манипулирано, всичко, нали, той знае какво да каже, за да отнесе минималната присъда. Но както и да е, значи това, че виновник е виновник. Другото, което да не изпуснем точно случай. Да. Значи той, ако знаеше, някой от началниците, ако при това беше казано, по радиостанцията, колеги идват там, колеги ще влезнат в хода, нали, по задача, нямаше да го има този случай. Тук връщам се пак на вината. Неговата вина е безспорна. Казах го, това е на базата на супер непрофесионализъм и слаба психика. Само слабия човек и непрофесионално подготвения може да стреля безразборно, да не знае по какво стреля. Сега, другия момент тук, който исках много точно да кажа. Стана ясно от всичкото, което казахме, че няма план за тази операция. Значи, за да излезат баретите там, трябва да има план. Въз основа на този план трябва да подпише министъра заповед. В този план трябва да имат ясно и точно казано. Какви сили и средства се използват за реализацията на тази операция? Ми не е направено. Значи, когато има ясно силите и средствата, ще стане ясно, че трябва да има стиковка. И елементарно да се стикова между тех, защото те има екип в тази зона. Главният дежурен на столично управление знае. Значи, това, ако е направено, всичко може да се стикова. Добре, и нямаше. Тъй като времето напредва, каза се доста. Но искам нещо друго да попитам и то е важно. Вие бяхте човекът, който благодарение на молбата на роднините на убитите момчета не допуснахте висшето ръководство на погребението. Да, това е вече развитието на случая. Защото това вече е било знание, че те са виновни. Нали така, господин Тако? Отряда беше настръхнал. Хората искаха да знаят истината, искаха по някакъв начин възмездие, смисъл да се понесе някаква отговорност. Но господин Петров е също бушон, който изгаря. Сега като стана въпрос за отговорността, искам да вметна тук. Значи това е уникален гаф на Министерството на вътрешните работи. Такъв не се е случил дори напоследък един вътрешен министър с поредица от гафове, който е известен с бедната си лексика и сравнително ниският интелект. И непрекъснато правиш гафове, докато беше министър. Имате предвид Цветан Цветанов? Така, дори този човек не успя да ги засенчи тези гафове. Второто нещо, което тук каза Васил Димитров, това е липсата на всякаква координация между отделните служби, които участват в тази операция. Това вече го казах. А това е пряко задължение на министъра на вътрешните работи в негово отсъствие и на главния секретар. По закон те са длъжни да направят... Но знаковото в цялата тази история остава, че гафовете се дължат на липса на координация, сякаш умишлено допусната, за да се осигури
преговорния процес между въпроса, институционални лица и мутри. Така излиза. Господин Димитров, действително вредите не допуснаха ръководството на МВР. Не, че то отиде, както прави 20 години на погребението. Изпратиха някакъв секретар. Нито отиде министър, нито отиде главния секретар. И служителите на поделението просто застанаха в гръб и не ги допуснаха. Както бившите берети пък не допуснаха Краси Петров до военните почести при полагането в гроба на двамата служители. Но от тук нататък остана чувството за несправедливост в отряда. Никой от тях не дойде от ръководството на МВР да застане в очи срещу служителите. Да, имаше грозна случка на погребението. И част от тях минаха на другата страна. След този случай. Над 100 души напуснаха поделението в рамките на няколко месеца. Тъй като това е елитна структура на министерството, тя е най-непотолитизираната, най-неидеологизираната структура и е пример за останалите структури. Масово започнаха да напускат хората заради това, че се прикриха действията на ръководството. Последно изречение от господин Димитров. Последно изречение много е най-жалкото и последствията са много жестоки, когато има зависимост. Зависимост между ръководните кадри и престъпните групировки и престъпността. Ударението на Тито. Вие? Аз лежах невинен в затвора. Да, това означава, че виновните не са наказани. А защо не кажете? Лежах вместо виновните. Еми да, вместо виновните лежах точно лежа, така. Даже малко лежа. Че те ви накараха да сбъркате. Значи, само още една вметка. Последна. Понеже индианец е бил най-добрият стрелец. Вие, господин Такев, помните ли си... Таков. Спомняте ли си в материалите по делото, че индианецът е прострелян в дясната ръка, че куршумът е разразал чирина на пистолета, пробил му е вранта и се е спрял тук. Ръката е била насочена с пистолета срещу мен в този момент. Това нещо го има в делото. Това го има в делото. Когато се разсекрети, за цяла България го казва в момента, когато се разсекрети това дело, това нещо може да го потърсите, да сме живи и здрави. Всеки остана последно изречение. Последно изречение, че аз помня думите от процеса на господин Петров, който каза, че е проснал двама души. Разбирате ли понятието на тази дума? Той проска пране, а не живи същества. Е, имало ли е борба, имало ли е нещо друго? Това се измисли, за това сега, е версията. Сега, 5 години още остават до разсекретяването. Мисля, че този разговор все пак повдигна завесата на толкова дълго укривената истина. Благодаря ви за това участие в този труден разговор. Адвокат Лъчезар Таков, бившият старши командос Васко Димитров и бившият полицай Мичо Петров. Довиждане. Всичко добро. Продължаваме.